16 и съм на училище. Затова вече съм с раницата, готова съм. Сега ще отворим календарите и тръгвам за училище. Смятам да си направя чай за пътя, защото много ми се спи първо, второ ми е студено, така че ще си направя чай. И ще се видим по-късно. Ето ги календарите, чакайте малко да отдалеча. 16-ти днес е малко по-голямо. Ой, имаме бисквити Орео. Супер, за чая, идеално. И отдолу, номер 16. Тук леко се беше скъсало заради номер 7, ама не съм гледала какво има. О, това е очна линия. Супер, тако ми свърши моята, така че това е много добър подарък, не мога да изкарам. Здравейте, свърших училище и сега трябва да идем да купим зелен плат, защото ми трябва за училище. Ще правим един проект, също така ще ги използвам и за другите видеа. Общо взето ще видите малко по-късно, ще ви ги покажа като се прибера, много ми пече слънцето, така че говоря много бързо. И също така ще трябва да идем до още един магазин, с мама съм в момента. Да. Боже, откъде са първи? И така, ще се видим малко по-късно. Донеси. Нали щяхме плод да режим? Хой е това да го изкара? Ами аз викам да ти докато си. Значи, купихме зелен фон. Мириш ужас. Още е парцал. Още е парцал, но след малко ще стане фон. Та, докато ви показвам уменията ми за гладене, да ви кажа, че току-що си прибрах. И сега ще правим проект. Трябва Елица всеки момент да дойде, да се довлече и да правим проект. Мамо, искаш ми кажеш, че това цяло трябва да го изгладим. Изгладим. Хора, само да ви кажа. Това дете държало ютийка само когато я носила да сложи на място. Не е вярно! Постоянно си глада някакви ризи, които ти ни гладиш. Ооо, ти нали каза, че ни ходиш, ни ходиш гладено, защото ти е гадно. И блузи съм си гладена. Еми като трябва. Слизам да взема Елито, за да почнем да снимаме. Сега ще трябва да идем до залата, за да вземем микрофон, защото... Знаете ли какво? После ще ви пусна малка част от нашия проект по испански език. Да, между другото, мисля, че не ви добавих това, че правим проект по испански език. И мисля, че ще стане много яко. Просто го пречувствам, че ще е много забава. Тук съм! Здравейте! За интервю ли сте вие? О, да. Сега ще видите голямото откритие на пазара в Пловдив. Това е Драконов... Дракон си купи Драконов плод. Драконов плод. Фокус, Драконов. Да, сега ще ядем това... Дай да видя в Google как се яде, как се режи. А режеш го наполовина и като белиш го. Оли! Оли! Мириши на краставица. Фу! Абе не си да заслужава 10 лева. Да ти кажа, си взема някакво за снимка. Ето снимай се, докато отрязах. Стига ти толкова. Нямам да плаща повече. Прилича на зеленчук, не прилича на плод. Елко! Как е? Мириш на репичка. Ема мириши на репичка, помириши го. Нали? А ние на Бали не сме ли яли такова? Не, на Бали не сме яли такова. Ядахме рамбутан. Представям ви студио номер 1 в България. Ето, ето. Представям ви най-доброто залепене на фонова система. Залепена за тавана с хартиено тиксо. Не стигащо до пода. Ще ни свърши работа. За един проект ще ни свърши работа. Pero, ¿cómo combinas la escuela y los videos? Es muy duro, pero organizo mi tiempo.
свършихме с обработката, с снимането. Тя сега си хой. Си хой. Аз отивам да ям, защото съм много гладна и съм с една обица. Снимахме с една обица. Колко драматично. С една обица ли съм? Да. Тупа, какво да ти кажа? Нямам да ви. Мисля, отиваме да из... Отиваме да изпратим и трябва да свалим това. Реших, че щом мама не е вкъщи, ще си взема малко храна, нищо, че смисъл, тя ме хвана, че съм си взела храна. Но все пак, мама, обичам те, просто не готвиш хубаво, съжалявам. Не, шегувам се, просто си взех малко храна, за да набелея и да гледам някакъв филм сега, защото имам малко време до танци и ако заспа, няма да е много добре, защото повече съм несвяст. Затова сега ще се тупна на леглото и ще гледам някакъв филм за това. Така, слизам към тренировка, защото съм на танци и отново закъснявам. Все пак успях малко да поспя, затова закъснявам. Така че, да, ще се видим малко по-късно. Току-що се прибрах и не знам защо, но отново имам кочина в стаята. Което означава, че отново трябва да поправя малко и трябва да довърша проекта, който правихме с Илица. Също така трябва да се изкъпя с косата и трябва да обработя този влог. Първо ще обработя влога, за да мога да го кача по-рано, сега 9:30 и се надявам към 10-10:30 да го кача. След което ще обработя домашната ми работа, така да се каже. Ще се изкъпя и ще се постарая да обработя видеото с коледният грим, защото обещавам го 2 дена, но просто не ми стига времето, за да го обработя. И утре отново няма да имам време, така че се надявам, днес ако трябва ще си легна малко по-късно, но се надявам да успея всичко, така че да. Това беше всичко от мен за днес, ще се видим утре и няма какво повече да ви кажа. Просто вече и батерията ми пада, така че лека нощ, ще се видим утре.